Дай, по-силно, по. Оу! Кой си ти? Майка ти. Не ме блокувай. Пей малко жужжам. Аре пей, достави как не умем. Ой, пей. Викай поне. Кой за данчо, шалалала. Чай, как го вика как се? Иванова... Иванова пие с ним. Ето тъй тук. О, красавица. Виж го засни тук. Иван. Мърди се, бе. Девачка е майка, тя се уча руски. Ей, бе, кукила тук е. Ела до мен. Браво. Напиши на Крипи 9-8, че съм мютниц. И че не знам за какви филми става въпрос. Ай, напиши го в чата. Кое бе? На Крипи 9-8, че съм мютниц. И не знам за какви филми става дума. Ама в чата да го видя. Защото ще направиш на ударен. Крипи... така. Ай сега да скачам на дупката да убия. Искаш ли? Аз не съм от дупката, няма и да ме уби. Дай ги тези бутушка. Ай, скочи си ги вземеш. Ела бе, коня. Ела. Ия! Ай, ладу. Крипи. То се мангал. Ето ми го правя. Жиката букук. Виж го ми. И мама ти конска. Кажи му да им клеймне фермата. Саша, що те загубихте един... Много малик. Андерсон! Газави го тук. Че ти го пренасна майка ти. Я го махни те до този дискусия, защото не го понасям това едно. Махам го. Ай, чао. Сега те казвам на Сашо твоето малко IP долу. Чакай. Сега твоето долно малко IP бате и... Да го премахваме, а? Не, сега ще се махам. Ако тръгнеш да ме фудиш, ще ти гръмни рутера. Ей! Аз се съебал рутера ми за 2006 секунди някъде. Заплахи в клип. В съда ще вкарам. Само дето той заплашва ама фудни и казвам, че ако тръгнеш ще му гръмни рутера. Не, сега идеш. Не, ти викаш, че ще му гръмни рутера, това са заплахи. Да бе. Много ясно. Яшо една. Какво задачо? Оле! Ай, довърши до мен, има хора, не мога говоря, а другата слабо там. Довърши, бе! Мати ми кук. Ако Сашо си види скайпа, някой може... О, някой ми вика хак! Те са хак! Кажи, че съм хак! Кажи му, хак съм. Аз ли? Кажи му, да, хак съм. Директно! Оу! Кикни ма се ризан бан. Ектре го изуни и нодо. Кронос! Обърка как се пише, май? Те са пиши. Така се пише Кронос. Гемини, какво е това Гемини, бе? Как да ти го... Ай, спусна Рубик. Абе, Силис, нещо такова, не знам. Аутокликър, такива. Не, ти са... Всичко свързано с Озуни, X-Ray, Килара, само дето подобрен. Нещо като донейт на такова. Аз вече 2 пъти споделям, един път на крак с БХ, нещо такова и един път на... Кой беше? Забравих. И 2 пъти ме караха да пиша по 4 неща, човек, направо. България е жива и тя живее. И какво са така на нас на всяка песня? Яка песничка, като единствената песен на Иси, която я слушам. Не единствената им. Която слушаш ти не ги знаеш за това. Знам повечето. Тедо? Аз ако тръгна да ти изреждам и сега, ако тръгна да ти изреждам, ще се почувстваш засрамен. В класа ми 90% от хората... Малкам. Как ще пишеш